Имота е единственият актив, който работи. Защото нито биткоин работи, нито златото работи, нито която и да е друга инвестиция реално работи. Та дори и акциите. Защото акциите са олицетворение на стойността на дадена компания на база нейната работа. Да, ама имота работи. Защото дали ще вкарам 1 милион в биткоин или ще го вкарам в имоти, веднага мога ви направя една бърза разбивка за тия 1 милион евро. Аз ще купя да кажем 10 апартамента по 100 000 евро, които ще ги давам под наем за 6-700 евро и накрая на всеки месец аз ще получавам чисто 6000 евро, които мога да ги вкарам в биткоин. Мога да ги вкарам и в Dogecoin. Мога да ги вкарам в няма значение какъв коин. А вие когато биткоин порасне и го отрежете, за да си купите каквото и да искате да си купите, вие намалявате неговото състояние. И така до кога? Защото биткоин ще удари 1 милион. Няма лошо, дано. Ама вие няма да имате цял биткоин тогава. Та дори да имате цял биткоин. Сам по себе си този биткоин не работи, той не произвежда, той няма никакви плодове след себе си. А имота, който всички така упорито плюете, как бил надценен, какъв бил лош и така нататък. Никой не си дава сметка, че това е единствения актив, който реално работи и произвежда хора. Той носи, той има доходност, която не унищожава изначалното му състояние. Дали ще ме носи 600 евро или ще ми носи 60 евро, няма никакво значение, той винаги носи. При всякакви обстоятелства. Защото там контрола е в мен. Той не е в Илон Мъск и не е в някакви измислени корпорации или хора, които свалят, сриват цената, вдигат цената. И всички, които са криптоентусиасти, са едни шамандури, като шамандури, които са люшкат от вълните. Това е една много хубава аналогия. Прочетете малко за теорията на масите. Защото биткоин е горе-долу нещо такова. И криптовалути са горе-долу нещо такова. Та имота е единственото нещо под формата на истински актив, който генерира и стойност, и печалби, които ви след това може да ги правите под си себе. Защото ето сега, имам 10 апартамента. Остави дали ще си купя биткоин или каквото искам да си купя. Мога да правя всичко. Накрая на месеца отивам на почивка в Тайланд. Да, ама биткоин не може да ме закара на почивка в Тайланд.